Лято е, хората вече си мислят за любов, пътувания, флиртове, забавления и като цяло настроението ни е доста по-различно. Какво обаче казват звездите за това лято и за кои зодии то ще бъде забравимо? За това ще си говорим с Оксана Хорват-Танчева, която включваме сега. Оксана, здравей, радвам се да те видя отново. Здравей, и аз много се радвам да съм пак при вас. Благодаря за поканата. За нас е удоволствие. Сега в сезона на любовта всички се вълнуваме какво ни очаква. Кои зодии ще бъдат така щастливи през следващите няколко месеца? Кои ще се влюбват? Кои ще се разлюбват? Изобщо чакаме сега всички новини от теб. Общо взето ни чака много интересно лято. За съжаление не е само с хубави събития, така че ще трябва да се възползваме максимално от това, което ситуацията ни предлага, но и да бъдем също така внимателни. Това интересното е свързано с движението на Венера. Венера, планета, която отговаря за любовта, за парите, за удоволствията, ще бъде ретроградна доста дълго време. Тя става ретроградна на всеки 2 години за около 40 дни. И сега от 23 юли до 3 септември Венера ще е ретроградна и съответно малко ще обърква любовните дела и финансовите дела. Затова в тези две области се изисква да бъдем внимателни. И в същото време, понеже този път Венера е ретроградна в Лъв и това дава една специфика на този период. Сам по себе си знака Лъв е много горд, много величествен, много такъв достолепен дори, много артистичен. Лъв символизира флиртове, забавление, любов, сцена, публика. И обикновено, когато Венера е в Лъв, това е много такова весело, забавно време. Това, там се вихрят любовни приключения и всякакви други забавления. Но когато тя е в Лъв и ретроградна, точно там може да стават, да се получават трудностите. Покрай флиртовете някой да изгори. Покрай някакви необмислени забавления да си докараме трудности. И какви трудности, може... например? Какво имаш предвид? Някой може да изгори. От какво да се пазим? Ако изверяваме, ще ни хванат. Ще ни хванат? Да. Ако се правиме на нещо, което не сме, ще се види това, ще се изложим. Допълнително сега тази година през Лъв минава и Лилит, черната луна, която вади на повърхността всички най-тъмните страни, най-неприятните страни и обратните страни на Лъва, като такова самохвалене, като самочувствие без покритие понякога, като изтъкване на неща, които човек може би наистина не притежава. Тези неща също сега ще се активират. И малко този период, в който хем Венера е ретроградна, хем и черната луна е в Лъв, може да се окаже такъв период, в който царя е гол. Тоест всички наши слабости, това, което обикновено искаме да го прикриваме, да го запудриме така, да се видят. Затова в този период има много рискове да се излагаме. Който с каквото може, както може. Оксана, това изобщо не ми звучи добре. И сега така ли ще го караме цяло лято? Няма ли поне някоя зодия, за която това няма да бъде валидно? Тази черна луна, тази ретроградна Венера и там този лъв няма да оказват влияние? То ще е валидно за всички, но винаги има начини да се справяме с такива ситуации и дори да си вадим и полза или поука от това. Защото такива периоди, това са прочистващи периоди. Те идват да разсеят илюзиите, да премахнат всичко ненужно, всичко, което ние сме се напудрили там, ама всъщност вече сме се отдалечили от истинската си същност. Затова това, което е полезно и което ще бъде адекватно в този период, да бъдем радикално честни. А това не е ли нож с две остриета? Понякога, като си прекалено честен в любовта, Оксана, също не е добре. Но пък сега, ако да, понякога да, но сега, ако не сме честни, така или иначе ще се изложиме, ама ако сме честни, поне ще си запазим достоинството. Важно да имаме определена така доза самоирония,
Най-малко да бъдем честни към себе си. Дори ако се налага някъде нещо да прикрием, поне по себе си да не лъжем. И всъщност тогава в този период ние може да си разчистим илюзиите, може да разчистим ненужните неща, ненужните връзки, ненужните емоции, дори ненужните отношения и да излезем от този период преродени, като къпани след баня в неделя да започнем на чисто вече новите отношения. Кои са зодиите, така... които ще имат повече късмет от останалите в любовта през лятото? Въпреки всички обстоятелства. Въпреки този период, че Венера е ретроградна, после в края на този период от 24 август до 15 септември и Меркурий ще е ретрограден. Нали, там е комуникацията малко ще се върква, затова наистина такъв по-дълъг период. Но все пак има и хубави неща. Например, за земните зодии втората половина на тази година по принцип е много хубава, защото Юпитер, планета на късмета, минава през знака Телец, дава късмет най-вече на Телци, хора с асцендент Телец и хора, които имат повече планети в Телец, но също така и девите и козирози ще имат доста позитиви. И специално в любовта Юпитер дава повече късмет тази година, втората половина на годината на скорпионите. Също така козирози и водолеи ще имат добри ситуации в любовта. И точно на този период на ретроградията на тях най-много може да им помогне да си разчистят всичко, което не им е нужно и да имат след това много добри така, отношения и хубави връзки и нови, стари вече, както се случи. Везни също имат много интересен период, защото от една страна е Венера управител на везните, затова в ретрограден период при тях може да се случват доста обърквания. Те трябва да внимават с интимни приятелства и, и също така с финансовата страна да внимават. Цяла втора половина на годината при тях е и добра по отношение на ресурсите на партньорите, подкрепата на партньорите. И затова в този ретрограден период дори нещо да се пообърка, след това нещата ще се оправят. Тоест в ретрограден период другото, което е важно, важно ние да не раздуваме нещата допълнително, да не правим от мухата слон. Ако има проблем, да се опитваме да го подминаваме на този етап, после като минат ретроградията, тогава ще се занимаваме. Тоест съветваш ни да не приключваме връзки в този период? Да. В този период не е подходящо нито да приключваме отношенията, защото приключване ще се разтегне на месеци наред. Или ще е просто хабене на енергия. Нито в никакъв случай не е подходящо да започваме отношения, ако искаме те да са дълготрайни. За по-леки флиртове не пречи. Но просто да подхождаме честно и към себе си, и към други, окей, ще се забавляваме, но няма сега тук да си обещаваме, че ще сме заедно, докато смъртта ни раздели. Нали? Така че честността тя ще помага да минем по-леко през този период и всъщност да видим и да опознаем и себе си и някои свои страни. Защото Венера, тя е свързана с това какво харесваме и какво не харесваме. И ние когато виждаме, че има някои неща, които ние не харесваме и в себе си, можем да ги променим. Добре, значи, извода какъв е? Само флиртове това лято, начало на сериозни връзки не е, защото няма да просъществуват дълго. Никакви раздели, ако си имате партньори и планирате в скоро време да се разделите с тях. Отложете го за след ретроградната Венера. И какво сега остана да правим ти това лято, Оксана? Да работим най-добре. Да си разчистваме старите илюзии, да разчистваме дори и вкъщи неща да разчистваме. Тоест да приключваме някои неща, които така или иначе вече не са ни необходими. По отношение на финанси трябва да внимаваме. Това не е период, в който е подходящо да се правят инвестиции или някакви по-големи разходи и тогава да се планират. Съответно и с парите трябва да бъдем по-внимателни. Също така не е подходящо за козметични всякакви експерименти, защото и там може доста да се изложим. Да в ретроградна Венера жените не трябва да се подлагат на никакви естетични процедури. Така ли? Такива, които особено експериментите и планираните по-добре да не е точно тогава. Но за това е период, в който просто всичко сериозно, всичко дълготрайно, всичко, което искаме да остане задълго в живота ни, в този момент да не се решава. След това есента, след 15 септември, след като мини ретрограден Меркурий, идва доста стабилен период. До края на годината ще имаме хубави месеци, там може да си подредим, да си положим нови основи и да взимаме важни решения. Сега е период на ориентиране, така че да събираме опит, да събираме
събираме информация, да събираме наблюдения върху себе си, върху хора около нас, да видим кой докъде може да се изложи, да, и да се опитваме да запазим хем достоинството си, хем чувството си за хумор. Защото със сигурност ще бъде и весело. Със сигурност ще има доста весели случки, които после години наред ще се спомним. Значи, драги зрители, ориентирайте се това лято, излагайте се на поразия това лято, а пък като дойде есента, тогава ще си подреждаме живота и разбрахте, че предстоят след това хубави месеци. Да се надяваме да бъде така. Оксана, много ти благодаря. Желая ти много хубаво лято и на теб, въпреки тази ретроградна Венера, въпреки тази там черна луна, да ти е много така хубаво, влюбено и светло на душата през летните месеци. Много се радвам, че си поговорихме. Благодаря и аз. Всичко хубаво е на теб и на зрителите. Поздрави и до нови срещи. Благодарим ти още един път. Ние сега пускаме реклами и се връщаме след малко.